Ако сте усвоили това, което ви показах в предишното видео, значи сте постигнали много. Там ви обърна внимание на няколко основни неща при чистенето на зъбите. Че не бива да натискате прекалено силно, не бива да движите четката с хоризонтални движения, а с вертикални, че трябва да почиствате всички зъби от всичките им страни и че трябва да отделяте за това достатъчно време. Сега искам да ви обърна внимание на най-академичния метод за почистване на зъбите, нарича се модифициран метод на Бас. Поставите четката в ъгъл 45 градуса спрямо надлъжната ос на зъбите, така че косъмчетата да сочат към венците. След това правите няколко въртеливи движения, но не в голяма траектория, а така, че четката да остане почти на едно място и връхчетата на косъмчетата да навлезнат възможно най-дълбоко в венечните бръздички и в венечни джобове, ако имате. След това въртеливо движение, следващото е измитащо движение от венеца към зъба. Този метод на чистене е по-труден от всички останали, но е възможно най-ефективен, защото се чистят точно местата, които имат най-голяма нужда от почистване. Разбира се, това нещо трябва да се повтори, трябва да се направи от всички страни, на всички зъби. От към бузите, от към непцето, от към езика. И естествено, може би отнема малко повече време, но със сигурност и резултатите са много по-добри.